и снежна блести планината, скърцат сковани врати. Бавно в мрака, в хлада, в тишината, звездния кош се върти. Днес трябваше да донесе последните писма. Ах, този раздавач! Какво да правим, мили джуджета? Какво да правим? Не знаем, смешалки! Може пък да е отишъл направо при дядо Коледа. При дядо Коледа! При дядо Коледа! Мили джуджетата, прави ми крачки, тонки за момчетата, пиши ми собачки, а пък за момичета, чуди комплиз бухи, чанечки за джичета, тича насам. Това е Зайо Байо. Накъде така, драга ми господине? По-полека, по-полека не можеш ли? А кой говори? Аз, драга ми господине, аз... Къде си?
Горе, горе, на елхата. Здравейте, драги ми господине. Здравей, здравей. Но ти не отговори на въпроса ми. Тичам да настигна Снежанка и 7-те джуджета. Трябва да им съобщя, че пощенският раздавач идва. На къде тръгнаха? Натам, натам. Аз, ей, сега ще ги настигна. Успех, драги ми господине. Успех, успех. Аз съм раздавачът, нося куп надежди, радости, купнежи, записи, колети, а сега торбата зорко пазя аз, вътре са писмата, бързам, бързам аз. Аз съм раздавачът, нося куп надежди, радости, купнежи, записи, колети, а сега писмата зорко пазя аз, пълне торбата, бързам, бързам аз. Аз съм пощенският раздавач. И колко е хубаво, че ще стигна на време и ще занеса писмата на дядо Коледа. Децата очакват подаръци. Но къде ми е чантата? Кой ми взе чантата? Ами сега, какво ще правя? А ти, драги ми господине, защо си сваляш чантата? О, Врабчо, ти ли си? Аз. Свалих си чантата да си почина. Пътят е дълъг. Драги ми господине, като седиш нависоко, и като гледаш надалеко, не видя ли на къде отнесоха чантата ми? Драги ми господине! А, тихо! Някой идва. Скрий се бързо! Скрий се бързо и чакай! Ние двама сме другари, грабим, грабим, де когото сварим. Кунчо, Вълчо, ау, хума ли са пари? Кой ни види, кой ни чуе, все се слисва. Ние разбойници сме стари, ние двама сме другари. Грабим, грабим, де когото сварим. Кунчо, Вълчо, ау, хума ли са пари? Кой ни види, кой ни чуе, все се слисва. Ние разбойници сме, ние разбойници сме стари. Ние двама сме другари, грабим, грабим, де когото сварим. Кунчо, Вълчо, ау, хума ли са пари? Кой ни види, кой ни чуе, все се слисва. Ние разбойници сме, ние разбойници сме, ние разбойници сме стари. Оле! Това е! Аз съм Кумчо Вълчо. Аз съм Кума Лиса. Ние сме Кумчо Вълчо и Кума Лиса. А сега да видим какво има в торбата. Тук има само някакви хартийки. О, Куме, Куме Вълчо, това не са хартийки. Това са писма за дядо Коледа. Аз писма не ям. О, ти само за ядене мислиш. Ти за какво друго? Ми за някоя шапчица, например, или за бутушки с тънки токчета, или герданче. Такива работи не ми трябват. Ти знаеш ли колко подаръци можем да получим от дядо Коледа срещу тези писма? Колко? Ме колкото са писмата? 10 пъти повече, господа! 10 пъти повече! А, тук има някой. Подслушва. Къде си бе, послушач? На дървото, драги ми господине, на дървото! Че това е връбецът, драги ми господине. А. Ти какво правиш там? Я слез долу. Чакам, чакам да ми порасне нова опашка. Чуваш ли, Кумалисо? Някои се сменят опашките за всеки празник, а ние цял живот с една опашка ходим.
Господине, я разкажи как става тази работа. Ще разкажа, аз съм сладкодумен, всички го знаят. Той е бърборко, само това е чакът да бърбориш, Аз, драги ми господине, не бърборя, а говоря и ви казвам ясно и недвусмислено. Можете да получите 10 пъти повече подаръци. 10 пъти по 10, дори 10 по 10, че още по 10, че пак по 10. 10 по 10, по 10, по 10, ако поискате. Така ли? И като как ще стане тази работа? Много просто. Като заровите торбата в земята. О! Да, торбата. Торбата с писмата в земята. Не разбирам. Хе-хе, уж си умен, пък едно нещо не знаеш. И какво е то? В коледната нощ едно желание се сбъдва, драги ми господине, стига силно да го пожелаеш. Разправяй ги на опашката ми тези измислици. Страх ми е да опитате, драги ми господине. Страх ми е. Ми да опитаме. А, Кумалисо? 10 пъти, 10 пъти, по 10, по 10, че и още пъти. Ами, щом си рекал, Врабчо? А сега, да изсипем писмата или заедно с торбата? С торбата? С торбата? Иначе магията няма да стане. С торбата, бързо-бързо в земята, дупка за писмата, в земята. Така, а сега се оттеглете, затворете си очите, да не се развали магията, и повтаряйте след мен, непременно с затворени очи. Писи писмата. Какво значи писмата? Пълни торбата. Кога, пълни, ама торбата. От земята поникнете, 10 турби напълнете. От земята не. 10 турби. Моля ви, господа, по-силно. По-силно си пожелайте, господа, защото магията няма да стане. Ами добре, значи, писи писмата. Пълни чичо-раздавач! Чичо-раздавач! Ето чантата! Бързай! Ето така. Готово! Магията стала. Сега, господа, трябва да почакате. А до кога ще чакам? Докато поникнат, драга ми господине, докато пораснат, докато завържат. Така може и до пролетта да чакаме. А вие видели ли сте нещо да никне, да цъфне и да завърже през зимата? Предполагах, че той ще ни излъже. Надхитри, драги господине! Надхитри! При това от висока! Чантата! Някой е взел чантата! О, няма я! Ах ти! Ах, ще те науча с тебе! Как ни надхитри този вълбец! И какво ще правим сега? Вълчо, слушай! Ще се скрием в гората и ще чакаме шейната на дядо Коледа. Тихо! Някой иде! Аз съм раздавачът, нося куп надежди, радости, купнежи, записи, колети, а сега торбата зорко пазя аз, вътре са писмата, бързам аз. Аз съм раздавачът, нося куп надежди, радости, купнежи, записи, колети, а сега писмата зорко пазя аз, пълне торбата,
бързам, бързам аз. Предадох писмата, подаръците са готови. Дядо Коледа приготвяше ената. Чуваш ли, Вълчо? Дядо Коледа идва! А, като че ли някой говори? Никой не говори. Тъй те се изчува, никой не говори, не. Добре ли чувам шейната на дядо Коледа? Ето го, иде, иде! Дядо Коледа пристига! И Снежанка е с него, и джуджетата... Чакайте! Джуджета, запалете едно фенерче. Охо! Това са нашите стари познайници Кумчо, Вълчо и Кумалис. И какво да ги правим тези злосторници? Те искаха да откраднат подаръците на децата. Чичо раздавач, дядо Коледа, тези двамата само пък устат, развалят всички празници в гората. Разбирам, Врабчо. Но на такъв празник хората си прощават и обещават да бъдат по-добри един към друг. И ние да им простим. Дядо Коледа, заповядай да видиш какви изненади сме ти приготвили. Хей, клоуни, станете! От сън се събудете! И ти, въже играчо, стани и ти, палячо! И вие грозни, смешни, човечета безгрешни от приказките стари. Хей, клоуни, станете! От сън се събудете! И ти, въже играчо, стани и ти, палячо! И вие грозни, смешни, човечета безгрешни от приказките стари.
Коледа ще ти изпеем една тъжна песничка за борчето. Да, хубава песен. И наистина е тъжна. А Кумчо и Лисана няма ли да ни изпеят нещо? Ами, ние, дядо Коледа, ще ти изпеем една много весела песен за Чичо Штурчо и Леля Штурка, които през лятото си направили да, весела къщурка. Чичо Штурчо с Леля Штурка си направиха къщурка и поканиха щастливи в нея гости все шкукливи. Щом похапнаха и ето, завъртяха те хорцето. Иху! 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 Свири Штурчо, пее Штурка, този весела къщурка. Цялото се завърча, миг от радост полетя. Чичо Штурчо с Леля Штурка си направиха къщурка. Иху! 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 Чичо Штурчо с Леля Штурка си направиха къщурка и поканиха щастливи в нея гости все кукливи. Щом похапнаха и ето завъртяха те хорцето. Иху! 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 Свири Штурчо, пее Штурка, тази весела къщурка. Цялото се завърча, миг от радост полетя. Чичо Штурчо с Леля Штурка си направиха къщурка. Иху! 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 Хей, брей! Браво, деца, браво! А сега вие толкова хубаво пяхте и танцувахте, че е време да ви раздам подаръците! Подаръци! Щом като ние запеем хор, стихва даже малък спор. Спират вечните ни дразги и къвгите ни на празни. Щото с песничка позната, най са весели децата. Щото с песничка една греева цялата земя. Който от беда словен е, с нови дрехи пременен е, и усмихва се дори, весел смях навред цари. Щото с песничка позната, най са весели децата. Щото с песничка позната, най са весели децата. Щото с песничка позната,
защото с песничка позната най са весели децата. Весели децата! А сега, деца, нека чуем какво ще ни пожелае новата година. Очаквате от мене здраве, щастие през идващите дни. От сърце ви пожелавам много, много добри дни. Аз нося мир за малки и големи, мир за нашата земя богата. Да ражда плод обилен всяко семе, да се множат безчет благата. Да плод обилен всяко семе, да се множат безчет благата. От сърце ви пожелавам много, много добрини. Мили и добри дечица, пътувах дълго, за да стигна днес при вас. На кон, с шейна, с колесница, и ето, че съм тук в уречения час. Дечица мили, бъдете живи, бъдете здрави и щастливи. До година, до амина, да е честита новата година! Тиха нощ, свята нощ, зимна бяла тишина. Тиха нощ, свята нощ, пълна с мир и доброта. Thank you.
Мраз е и снежна блести планината, скърцат сковани врати. Бавно в мрака, в хлада, в тишината, звездния кош се върти.
Потребуем, чтобы не падали за миру и добро.